Използвам, докато са тук медиите. Социалният министър го няма, нали, на мероприятието. Искам да видите какъв е случая с тази жена, с това дете, което сутринта гледах по телевизия. Кой е то ненормален администратор, който може да кара тези хора да ходят непрекъснато напред-назад. Просто това, ако е истина, то не само трябва да се уволни, просто всичко там да го изчистите. Това е просто... Не мога да ми го побере акъла. Гледа го, ревах да ги гледам. Лично министъра да се занимава с... Кой е този администратор? Така ли е както... Ако е така, просто не знам какво трябва да направя. Малко човечност няма ли, бе? Малко този, като виждат, бе, какви са тези хора, държавни пари заплати взимат. И в този ред на мисли всички министри да проверят агенциите си, самите си служители. Имате тази възможност. Служители, не само шофьорите, които са в службите ви, а и самите ви служители. Платили ли си глобите по КАТ? Защото направихме една проверка с Раде в дирекция на полицията, националната полиция, се оказа, че има по 3-4 хора с актове, не са си платили актовете. Да, това са, как да го кажа, лични обязателства, но направете човек, който нарушава закона за движение по пътищата, има по няколко акта, не знам дали е и много добър служител. Така че за следващата сряда искам да знам по колко акта в съответно агенциите, министерствата имате. Румяна да види и областните управители. Да, и областните управители същото да направят в областните дирекции. Няма да се спирам в подробности и детайли на изказването на президента Радев, но всички министри, които провеждат обществени поръчки, така или иначе, когато има подписвания, споразумения или когато пътува той, пътуват и министри или замминистри, поискайте среща с него и всеки един да представи това, което прави. И ако има данни за злоупотреби, да ги дадат на прокурорите, да ги вкарат в затвор. Защото ние започнахме санирането с една единствена цел. Следващите 5, 10, 15 години цели жилищни комплекси ще излезат на практика от употреба. Ще станат опасни и ДНСК трябва да ги затвори. Вие виждате, Хайредин, прелимник се развалил, дойде кмета и вика държавата да помогне. Представете си, правителство сме днеска след 10 или 15 години, когато хиляди хора трябва да бъдат извадени от жилищните панелни блокове и тъй като пък там неговата партия на времето, когато е строила, е направила така, че земята не се знае и на кой, каква е ситуацията там и тези хора трябва да бъдат изведени на сила от домовете им. Дали няма тогава да кажат държавата къде е, защо не ги е санирала или защо не ги е не има удължила живота или не уредила собствеността. И затова го заправи. Ако някой е злоупотребявал, аз обществени поръчки не правя. Правят ги кметовете. Отиват кметовете в затвор. Да се дават сигнали, заминават. Аз отговарям за политиката и считам, че това стотици хиляди българи вече се ползват от санираните блокове. И от хиляди санирани в 2-3 и то, когато ги строяха, се появиха течове или... Не може заради една балха да гориме целия юрган. По всяка тема може да му се отговори, но не искам да влизам в неговите войни. Имаме доста повече работа и по-важна работа. Мога много да говоря. Така че Нанков, Нено Димо, Караникол, Вълчев, всички по един искате среща, отивате и казвате. Това правиме, това са конкурсите, това са обществените поръчки, за кое имате претенции, че е на тъмно, на светло. Искаме с прожектор да го осветиме, да е ясно какво се прави. Ясно и точно. Така че, мисля до тук да спра. Защото и Каракачанов би могъл да говори много за обществените поръчки по време на служебното правителство.
как за един месец се направиха, смениха се хора, ако се бяха похарчили вече 4-5 милиарда, аз не знам как щехме, Валери, да дигнеме пенсиите, как щехме да даваме бонуси за пенсионерите за Великден и за Коледа, как щехме да дигнеме на военните над 100 милиона заплатите, как щехме да дигнем на МВР над 150 милиона заплатите, как щехме двойно да увеличаваме учителските заплати, как щехме да дадем на БАН 15 милиона отгоре на бюджета, как щехме да дадем на университета 10 милиона отгоре. И мога да продължа 680 милиона за училищна инфраструктура и какво ли не, или какво ли не. Но до тук ще се ограничим. Надявам се и той да се ограничи до тук.